Те са ни очаквали! Естествено, че ви очаквахме. Сторми и Дарси, погрижете се за нещата отвън. С удоволствие! Селина, призови същество, с което да се отървем от Уинкс веднъж завинаги. В легендариума има много истории. Да видим. Изборът е много богат. О, ето тази е добра. Преди много време ужасно същество с убийствен поглед живеело в горите на Лимфея. Легендариум! О, летящ базилиск! Върви и нападни Уинкс! Пази се! Какви са тези неща? Нямам никаква представа. Изглеждат опасни! Брендън! Скай! Бум! Скутерът на Брендън! Хвана го! Идвам към теб, приятелю! Добра работа! Благодаря, че ме докара. Какво? Лунен кукри! Погледни! Отиват към колежа на Лимфея! Не, и ако зависи от мен. Ха! Желая ви успех! Изненада! Време е да те унищожим, Блум. Забавно. Все това повтаряте от години. Да ви видя. Пази се! Пази се! Това са вкаменяващи очи! Бумеранг, слънчев удар! Ела, при татко! Благодаря, Риван. Само след един едничък миг щях да стана на статуя. Добра работа, Риван! Благодаря, приятелю. Оставете я на мен! Не, аз ще бъда първа. Ще я нападнем едновременно. Всичко свършва сега. Танцуващи пламъци! Всеобхватен огън! Забавляваш ли се, Блум? Няма да изтържа още дълго. Стела, за теб! Тройно задно салто! Браво! Ти успя, Стела! Явно ми е трябвало поощрение. Побързайте! Другите феи още се нуждаят от помощ. Бързо! Елате насам! Мисля, че си отиде. Вие стойте тук. О!